готови ли сте за скамазии? Защото днес ще направим нещо различно. О, виждате ли това, което аз виждам? Ще имаш тоинг? Къде ме джобчето се врабе, ей? Ако не харесаш клипа, ще изплюща ушите. Пригответе се, защото днес ще тунегаваме коли и още нещо. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод SKAMAS, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техният сайт, като по този начин помагате на мен и каналът ми. Дами и господа, здравейте и добре дошли в този епизод на GTA 5. Този епизод няма да е стандартният епизод на двамата скамази, първо защото Никче го няма в момента и освен това, днес искам да разгледаме малко по-различен контент в играта. Контент, който до сега не сме покривали. А именно контента, който от Rockstar добавиха по време и след голямото DLC, наречено The Gunrunning DLC. Та нека започнем като променим този аутфит, тъй като... Този аутфит е за друг епизод, но нека сложим някакъв скамазен аутфит, примерно ето това. И днес искам да разгледаме част от колите, които Rockstar са добавили, тъй като, поверете ми, те са бая. И ще започнем като ги разгледаме. Ей, не ме говоря, ще те припукам! Ей, скамазио! Да, това е моят офис, Les Camas офисът. А нека цъкнем тук на нашия in-game браузър и да дойдем на Legendary Motorsports. Та, това са трите коли, които бяха добавени съвсем наскоро. И освен това, ако този формат, в който ние купуваме коли и кастомизираме, ви харесва, моля припукайте лайк бутона и със сигурност ще има още подобни епизоди. Та, колата, която съм си харесал за днес е ето тази. Това е втората най-скъпа кола, която те са добавили и би трябвало да репрезентира Lamborghini Countach. Да, определено това е Countach по начина, по който е направено и честно казано, самата кола си прилича и то доста. Единствено, фаровете са малко по-заоблени, но като цяло пак е също парабато нещо от 80-те, което прилича на космически кораб. Та всъщност аз вече си купих тази кола, за да не чакаме нейната доставка и би трябвало тя да се намира в моят гараж. Това нека да дойдем насам. До The Almighty Ascensor и да влезем в гараж. Мисля, че беше номер едно. Тинг-донг! Окей, влезем в асансьора и отиваме директно в гаражейшена. Окей, в момента се намираме в нашият гараж. Както виждате, имаме няколко коли. Тази игра е просто толкова красива, особено през тези гигантските витрини, където може да видим всички тези небостъргачи. Естествено, тък дел съм малко детайл с тези светещите штонговици, но все пак тази игра все още изглежда много, много красива. Аха, та ето тук на трето ниво се намира нашето колече. Виждаме го ето там, аз го поръчах в черен цвят, което ще видим как изглежда сега. Ууу, честно казано не изглежда кой знае колко зле. Та, нека се пуснем на first person и да разгледаме тази количка. Да, това определено е Countach. Единствената разлика, която мога да забележа още от сега е, че оригиналният Countach има общо 4 изпускателни тръби. А тук имаме само 2, което, окей, това предполагам ще имаме някакви опции в самото customization меню, с което ние може да го подобрим. Но, нека да се качим в колата и да разгледаме самия интериор. Damn! Интериорът изглежда доста найсъв. Това е една от малкото коли, които имат къстъм интериор. Като цяло, количката ми харесва. Като цяло, доста прилича на Countach. И единствените неща, които липсват, сега предполагам ще може да ги добавим. Затова нека излезам навън. Окей, а сега вече сме навън и нека видим как се управлява това нещо. Да видим колко е бързо то. Та още от самото начало мога да кажа, че това не е от най-бързите коли, поне в фабрична форма. Но пък издава як звук. Да, определено звука е next level. Йооо, чувате ли те поп-попове? Просто чуйте. Добре, звукът е просто на ниво. Това е, мисля, че е в категория Sport Classics. Бяхме накъсно да отделим нашия чисто нов лъскъв Countach. Добре, нека дойдем ето тук в Los Santos Customs и да, за всички тези от вас, които ще ми кажат, о, имаш customization нещо в офиса си, ето там в Arcadius сградата, която не знае къде се намира. Да, така е. Знам, че имам customization shop. Но все пак искам да покарам колата малко в обрична форма, за да видим как се управлява тя.
guys. В смисъл, това е конотаж, просто е така. Та нека видим какви подобрения може да направим под тази кола. Та, ще започнем с арморнята. Да, нека апгрейднем армора. Между другото, не съм сигурен за едно нещо. Армор забавя ли ни или просто прави колата ни много здрава, без да влияе максимална скорост, ускорение и така нататък. Защото това не се показва ето тук на характеристиките. Та, другото нещо, което ще направим, е да апгрейднем спирачките и нека видим какви брони имаме тук всъщност. Та, това е нашата фабрична броня, която изглежда най-съва. Тук имаме още една броня, която също не изглежда зле, но тук нямаме абсолютно никакви вентилации и ето това нещо. В момента ми е супер трудно да преценя коя броня искам, защото цветът е прекалено тъмен. Да, искам да пребоядисам колата, примерно в някакъв по-светъл цвят. Дейм, това... Това лайм зелено изглежда много яко. Това жълто също. Но искам някакъв по-светъл цвят, например бяло. О, дейм! Това айс... Айс бялото изглежда просто нереално. Да, в момента това наистина прилича на контаж. Както и да го погледнем. Та, нека се върнем ето тук, обратно на броните, за да видим какви бяха нашите избори. Това е нашата броня. В интерес на истината... И тези ми харесват, но фабричната сякаш изглежда най-на място. И не е прилича на бронята на оригиналния контаж. Та, това също не е никак лошо, но някак си ми изглежда малко странно. Нека оставим фабричната броня за сега и да видим какви задни брони имаме. Та, о, вижте тази задница просто. Тук имаме дифузиори, които са доста най-съви. Имаме някакво дифузиора. И имаме ето този с мът флаповете. Вау! Та, честно казано, това просто изглежда толкова яко, че просто някак да не го сложим. Този големия дифузиор с мът флаповете. Нека видим какви други опции имаме. Та, имаме headlight covers. Това е nice. Та, имаме разни headlight covers. Та, ако тези малките фарчета отдолу не ни харесват, просто може да сложим едни такива капаци, които изглеждат много яко. И имаме някакви по-квадратни варианти. Това по-квадратни варианти ли са? Да, това са по-квадратни варианти, които честно казано ми харесват. Но нека оставим фабричните неща за сега. После, винаги е вариант да ги променим, но тези ми харесват най-много, тези фабричните неща. Въпреки че и ето тези капаци не са никак лоши. Нека никакво имаме на задния панел. Та тук... това ми харесва. Да. Това е просто... Това е просто нещо, от което имах нужда. Просто е тази опция за задния панел с тези стопове и изглежда мега яка. И в момента се чудят дали искам ето това или това. Знаете ли какво? Нека се спрем на ето това. Изглежда малко по-странно с ето тази вентилация по средата и изглежда мега, мега яко. Така, другото нещо, което имаме като опция е двигателя, естествено, нека да го апгрейднем на макс. И тук имаме още една опция. Тук може да си променим самия... може да си променим самия engine cover, вау. Та това изглежда яко, между другото. Прави класа да изглежда като някакъв shooting brake от 80-те. Тук имаме подобно нещо с още една вентилация и това нещо с... Damn! Това тук, между другото, не изглежда никак зле. С твата худскулпа е така. Но за сега смятам да оставя фабричния прозорец, през който ние може да гледам нашия двигател. Другото нещо, което искам да разгледам с новите ауспуси. Тук имаме малко по-големи тръби. Имаме Chrome Exhaust и Oval Exhaust. Знаете ли какво? Нека оставим ето този. Въпреки че ме липсват общо 4-те тръби от оригиналния... Контаж, изглежда малко странно така. Та нека видим каква е следващата опция. Експлозиви. Не, не искам експлозиви на този красавец. Нека видим какви капаци имаме ето тук. Та имаме ето този с тази вентилация, имаме карбонов капак и това. Какво е това? В смисъл, не буквално, може да си сложим пейка на предния капак и така. Това изглежда супер странно между другото. Добре, та, нека да не слагаме нито едно от тези неща, въпреки че тази вентилация изглежда малко странно. И другото нещо, което искам да променя е номера. Да, нека сложим един скъмъз номер и може да го направим в различен цвят, и така примерно.
Нека го оставим ето хея в тази рамка. Мисля, че дойде време за пейки. Да не кивим какви пейки имаме ето тук. Имаме мини пейка, ето този DuckTale, lip spoiler. Имаме... В смисъл, това не е пейка. Не искам подобни спойлери в играта Rockstar. Искам гигантски пейки. Това е GTA все пак. Това между другото не изглежда никак зле този спойлер. И тук естествено имаме оригиналния контаж спойлер. Просто някак без него. Тук имаме спойлер върху спойлер. Уау, това нещо изглежда гигантско. Представете си ето този спойлер с този. Това просто ще да бъде пейка партията. Тук имаме подобен спойлер, който е малко по-масивен, ако не се лъжа. Нека ви каква е разликата, няма почти никаква разлика, сериозно. Защо тогава едното струва 2500 повече от другото? What? Добре. Не мога да разбера просто лойката на Rockstar, но нека сложим този класик спойлер. Другото нещо, което искам да направя е да снижа самата кола. Това нещо ще изглежда мега яко е така. Жлюп, нека да го свалим възможно най-много и наведях дали имаме сайдс картове. Може би аз съм ги пропуснал, но нека сложим всички неща, турбота, мурбота и да видим какви джанти имаме тук. Та нека видим първо какви хайен джанти имаме. Дали има нещо, което ще подхожда на тази кола. Като цяло се съмнявам, мисля, че оригиналните джанти изглеждаха най-добре. Да, тези изглеждат просто повърня. Нека видим какви джанти има, например, нещо тук на Muscle. Искам пак някакъв подобен тип с тези дупки. Смятам, че подобен стил джанти ще изглеждат най-добре на тази кола. Имаме това нещо, което... Окей, това не изглежда чак толкова зле. Това също, между другото, това вече не. Тези джанти F40 стилът също не са лоши, но не мисля, че имаме други джанти като оригиналните тези, но по-скоро не. Мисля, че оригиналните джанти наистина стоят най-добре. Може би ето тези. Единствената причина, поради която не искам да променям фабричните джанти, са именно гумите. Вижте колко яко стоят тези гуми в момента и ако сложим някои от по-долните джанти, вижте колко отвратително стречнати са тези гуми и това изобщо не подхожда на тази кола. Но пак искам да видя как ще изглежда това чудовище с черни джанти, затова нека сложим тези Drag SPDL и да видим как ще изглеждат те в черно. Като цяло не изглеждат зле. Харесва ми начина по който те изглеждат в момента и нека видим дали може да сложим някакъв тар дизайн. Можем, но не, надписаните гуми не подхожат на това нещо. Да искам, между другото, не искам да слагам bulletproof гуми. Сега ще ви покажа защо, когато излезем от този гараж. Но, нека видим какво друго сме изпуснали. О, имаме window tint. Да, нека затъмним ще прозорци, една идея, примерно. Тук видях, че Rockstar наистина са си научили урока. Виждате, когато затъмним нашите прозорци, самия прозорец на двигателя не се затъмнява. Това е мега найс. Мисля, че нашата кола е почти готова. Казвам почти, защото искам да я видя как ще изглежда в черно. Мисля, че в черно ще изглежда наистина мега найс. Въпреки, че червено не подхожда и до някъде, но мисля, че искам в черно. О да, вижте колко злобно изглежда това нещо просто. Holy shit. И по този начин не си лиши чак толкова този изобления ръб тук на самата кола, което е единствения изоблен ръб и изглежда мега странно и не ми хареса тази черта, но като цяло колата по този начин изглежда мега найс. С това нека бъде съм в черно и това е един истински батмобил, просто това Lamborghini изглежда невероятно. Вау, всъщност в момента с engine cover-овиците тази кола изглежда по съвсем различен начин. Та, вижте колко яко изглежда примерно е така, като по-шутинг брейк с смут кавъра. Това нещо просто изглежда супер яко. Много ме кеф тази кола. И освен това с този двойния hood scoop, така да е roof scoop, тази кола просто изглежда супер яко, независимо по какъв начин ние я направим. Но за сега смятам да запазя фабричния стъклен капак на самия двигател и нека излезам навън, за да покараме това нещо. Ето я! Това нещо изглежда мега найс. Мега найс. Но сега, дами и господа, искам да ви покажа един трик. Та ако стреляме колата ето тук отзад, между самия кауник и самата гума, всъщност ето тук точно така, и нямаме bulletproof гуми, сега ще ви покажа какво ще се случи. Забелязвате ли как колата клекна? Да, това е Stance Glitch в GTA. Та нека го направим и отпред, да видим как ще изглежда тази кола снижена.
Но това нещо започва да изглежда мега злобно, между другото. Вижте колко снежено изглежда то. Добре, може би ако бяхме снежили само предната колата, щеше да изглежда малко по-добре, тъй като тъкът зад е малко мех. Вижте колко са прибрани задните гуми. Нека направим същото и от тази страна. Окей, сега направихме същия стенс глеч и от двете страни. Вижте колко по-низко изглежда това чудовище. Вау! Освен че изглежда по-яко самата кола, самия ни хендлинг стайл се променя. И може да правим тежки дрифтовици. Както виждате в момента правим 15 км бърнаут, когато тръгнем. И още от самото начало мога да ви кажа, че това нещо се усеща доста по-бързо. Та нека се опитаме да издрифтим место тук, този завой и не. Успяваме да се увъртим. What? Ха-ха, не и днес, шибаняк. Мисля, че дойде време да си вземем конташа и да се махаме от тези тук за целта. Ще направим така, enable passive mode и вече никой няма да ни закача, защото това е адски тъпо в момента, което правят тези господа. Между другото, това е як мустанг. Як цвят по-скоро. Добре, къде ми е колата в момента? О, ето я. Ето я, в цялата е красота. Това нещо изглежда просто толкова яко. Damn! Ха, освен това, сега може да изпробваме самия стенс глич само на предницата. Ако направим този наклон, нашата предница да е по-ниска от задницата, мисля, че колата ще изглежда яски, адски яко. О, така стана ждоинг. Упс, упс, ждоинг. Добре. Тъй нека дадем той в този Лосантос къстъмс да си поправим колата. Ето за това обичам Лосантос къстъмс, която влезам вътре да си поправим колата. Тя освен всичко е и изчистена. Нека да се скриеме тук малко по-страни, за да не мине по-по и да започне да ни гони всичко полицай да стане шнойнг. Ще минем ето тук. Е така, покрай тези кофи. Аха, колко елегантно се отваря тази врата, много макия в тази кола. Окей, а сега нека направим стенс гличанионето набързо и то само на предницата. Е така, сега ще направим същото и от тази страна. Окей, мисля, че нашата кола е снижена, затова нека се качим вътре и да излезем от тези тук. Просто вижте колко ниска е предницата. И другото нещо, което искам да направя, естествено да пусна пасив мод, защото видях тук някои изтребители работи прилетата, това изобщо не ми харесва. И между другото забелязах още едно нещо с този стенс глич. Когато снижим предницата, колата става доста по-стабилна. Когато снижим и задницата, колата може да дрифтя. Когато снижим само задницата, колата става неуправляема. Което е доста найс, че има подобно нещо в играта. И между другото този стенс глич е сравнително нов. Откакто пачнаха стария, в който ние може да стреляме самите колела точно по средата и колата би трябвало да падне на земята. Сега това нещо е малко по-променено. О, бойта, това нещо чисто и просто е една уникална кола. Особено по начина, по който я направихме. С стенс глича и всичко, това е просто убийствено. Това е просто едно убийствено Lamborghini Countach. Просто начина, по който изглежда и този двигател тук. О, това нещо е мега, мега найс. Освен това, знаете ли какво сетих? Тук имаме една ремоут функция. Нека застане место тук отзад. Направим така, штоинг. И сега, когато се цъкна, всъщност не беше телефона, беше това меню тук, дойдем на, мисля, че беше Vehicle, след това дойдем на Vehicle Remote Functions и натиснем Engine On. Може да запалим двигателя дистанционно и просто тази кола е уникална. Освен това, може да си пуснем и фаровете. Ооо, това е един истински Countach, е така. Но, дами и господа, това ще бъде всичко от днешният епизод на GTA 5. Искам да ми кажете мнението си в коментарите. Какво мислите за този формат, в който ние взимаме кола и я кастомизираме и я правим да изглежда толкова яко? Ако този формат ви хареса, моля припукайте лайк бутона. Също така, оставете коментар долу. Какво мислите за това количество с невероятния черен Countach? И с вас ще се видим следващия път за още скамази. Чао, чао!